Здравейте! Виждате ли, но? Добре. Виждат всичко. Да, чакай да ви снимам така я. И моите маратонки. Зелени и ми така яките зелено. Ние сме така, с зелено яки и зелени маратон. Ходим. Нали така? Да. Така. Зелено яки и зелени маратон. Да честиме хората 10 февруари. Празника. Да. Знаеш, че днеска е празник? Да, днеска вземахме даже такова училище на време 10 февруари. Да, 10 февруари е хубаво. Честит празник, дали? Който не знае какъв е празника, да погледне някъде. То се вижда. Имаме и такава улица. Или улица 10 февруари, Да. нали? Тъй готино. Да, кажи нещо смешно или няма какво да кажа? Или кофти? Нямам смешни новини. За съжаление нямаме нищо смешно да ви кажем тази вечер. И желаем да сте здрави и желаем приятна вечер и всички, които ни гледате, да, ви сте супер яки и благодарим ви много. Живи и здрави. Благодаря, живи и здрави.